Здравейте, приятели, аз съм Христина Христова, вие сте с моя канал и Клип 3. Днес ще говорим за Селена Гомес, но първо искам да прочета два въпроса, които ме попитаха едни зрители на моя канал. Първият въпрос е: защо не гледаш към камерата? Така, искам да кажа, че ако гледам право към камерата, няма да мога да виждам това, което е на екрана и няма да мога да чета биографите на звездите. Така, затова камерата е настолна, защото съм с настолен компютър, не съм с подвижната камера, защото няма интерес, в смисъл, да. Втори въпрос е: кажи нещо за Girls' Generation. Добре, за Girls' Generation ще говорим друг път, ще има посветен клип на групата Girls' Generation. Тези невероятни 9 момичета, аз самата съм фенка. Но това ще бъде, предполагам, след 2-3 клипа най-много. Защото имаме идеи за клипове други. Така, днес ще говорим с Селена Гомес, както казахме. Мисля, че всички я познавате. Има, както гледам в YouTube, в Facebook, в Twitter, има много фенове на Селена Гомес и много последователи. Предполагам, всички я познават, но спокойно, ако някой не я познава, ще кача нейни снимки, но много се съмнявам в това някой да не я познава. Ще кача нейни снимки и песни нейни, които да видите. Така, мисля да започнем да четем биографията на Селена Гомес. Така, Селена Гомес биография. Селена Мари Гомес е от мексикано-италиански произход. Родена е на 22 юли 1992 година в Нью Йорк, но още като малка със семейството и семейството от Гранд Прейари, щатът Тексас, където Селена живее до 13 годишна възраст. Сега тя живее в Лос Анджелис. В 1997 година родителите й се развеждат. След около 10 години майка й се жени повторно. Както повечето знаят, най-добрата приятелка на Селена е Дейми Ловато. Двете момичета се запознават, докато са на прослушване за ролята Барни приятели. Когато Дейми пита Селена дали иска да рисува с нея с пастели. От този момент те са неразделни и до сега. Селена е единственото дете. Тя обича много кучетата и затова помага на кучетата от Пуерто Рико. Самата Селена има 4 кучета – Чип, Уили, Фина и Уелси, от които едното Чип е взело от кучешки приют. Интересни факти: обича да похапва сникърс и год пленти. Любимата й група са Параморе и Fall Out Boy. Любимата й песен е Rockstar в изпълнение на Хана Монтана. Обича да яде шоколад. Любимия й предмет в училище е науката. Любимата пица на Селена е с тирене и гъби. Селена обича да серфира, да кара скейтборд, да танцува и да пее. Името й Селена значи луна на гръцки. Нейната любима актриса и човек за подражание е Рейчъл Мадамс. Любимия й спорт е баскетбол. Добре, това беше биографията на Селена Гомес. Моля, ако имате идеи за следващ клип, пишете ми или го коментирайте. Ще кача снимки на Селена Гомес. Така, това беше от мен. Чао, ще се видим в следващия клип.